успеха по окончании матча либо какого-то противостояния. Йован Голич. Голич на Щеткина. Передача не прошла, даже если она прошла бы, Тлешев оказался бы. Атанас Курдов, удар и гол! Вот это и Курдов, вот это и Атанас. Разбирайся, идиоты! Наказателното поле Божинов с гръб не се получи на комбинацията му с Цолев и сега Славия ще опита да контратакува пак чрез Фернандо да Силва, който играе чудесно. Хубаво свалена топка и това е шанс за Атанас Курдов сам срещу вратаря Курдов и това е 1-0 за Славия. Изключителна контратака на белите и в 43-та минута Атанас Курдов извежда гостите напред в резултата. Никаква радост. Янков тръгва по крилото Радослав Димитров. Успя да го види Чавдар Янков. Подаването е точно към Радослав Димитров, който сега центрира възможност за Курдов, който стреля 1-0 за Славия. Славия повежда в 19-та минута в резултата. Гол на Атанас Курдов. Превъзходна атака на Славия, бих казал. Всичко започна от великолепно. Двата отбора като че ли резултатът 1-1 устройва и домакини, и гости. Да видим сега да Силва какво ще направи срещу Матату. Подаване за Шалаев. Шалаев към Курдов. Удар на Курдов. И какъв гол на Атанас Курдов. Пореден красив гол на сметката. Илиейдис с 9 номер Дани Кики, 89-ти Станислав Маланов, с номер 91 Крис Гъди и с номер 87 Диего Фераресо. Нека все пак да видим това изпълнение на пряк свободен удар, което може да донесе нещо пред вратата на Локомотив Пловдив и това е 2-1. Това е 2-1. Играчите на Славия страшно бърз гол, още в 46-та минута падна това попадение. Неразбирателство в защитата, абсолютно оставени сами Галин Иванов и Атанас Курдов на 2 метра пред гол линията на домакините. Успяха белите в черни екипи в този матч. Тук имаше игра с ръка. Видих пръса във второто полувреме Димитров. Отново обрано центрирането от Величков. Висока оценка за двамата централни бранители, високите Дяков и Величков. Добре е подадена топка на Галин Иванов към Радослав Димитров. Това е шанс за Славия, удари гол. Атанас Курдов с петото си попадение от началото на сезона изравнява резултата след точно. Със сигурност и топлото време дава отражение върху продукцията от страна на футболистите. Сега грешка, възможност за отбора на Славия и ето, че резултатът тук е открит. Много сериозна грешка в отбраната на Ботев Пловдив. Атанас Курдов в 18-та минута. Тази атака игра сам. Радослав Димитров не направи кой знае какво, за да му попречи. А сега Курдов може да вкара първия си гол като футболист на Славия. 3-1 за белите в 63-та минута. Славия отново води с 2 гола. Юношата на Левски. Знаете, той беше част от Байер Леверкузен. Не можа да се наложи в този отбор. Никаква засада няма. Отново подаване през центъра. Закъснял шпагат на Ранджелович. Бранеков също положи усилия за да спре. Атанас Курдов не можа да го направи. Чудесно изведващо подаване. И точен завършващ удар на Атанас Курдов. Може на Божидар Митрев също не помогна. Славия повежда на Локомотив София с 3-1. Петър Атанасов ще се появи юношата на белите. Също играч, роден през 1996 година. Може да играе и зад нападателя Емил Стоев. Георги. Двата отбора като че ли резултатът 1-1 устройва
и домакини, и гости. Да видим сега да Силва какво ще направи срещу Матату. Подаване за Шалаев. Шалаев към Курдов. Удар на Курдов. И какъв гол на Атанас Курдов. Пореден красив гол на сметката